готов? Да. Е. 1, 2, 3. Аз. Какво става, хора? Вие сте с 9 до 5 подкаст. Аз съм Сашко, това е Юли. И днес сме се събрали да си говорим за едни от най-актуалните теми, случили се през последния месец в България. Като епизод ще го разделим на 3 части, като темите са пряко свързани една с друга. Като темите са, ще говорим за ДДС-то на ресторантьорите и хляба. И разбира се, последвалото покачване на цените. След това за бойкотите, които се случиха, на хранителните вериги. Протестите за еврото, които се състояха преди няколко дена, седмици. Така че направо скачаме, защото не малко неща има. Ако искаш ти да започнеш за ресторантьорите или аз? Давай ти. Така. За ресторантьорите. За ресторантьорите и за хляба. Значи, това беше такава мярка по време на COVID, в която се реши, че ще се намали ДДС-то на хлебните продукти и на ресторантите, за да може да са ценно да продължат да съществуват. Това е предполагам, защото не работеха. Да. И да не плащат същите такси. Да. Чакай, че тук си биеме. Нещо се блъскаме. Нещо си. Добре. Така май по-добре. Да, именно точно това беше, обаче тогава много малко поевтиня хлябът, пък в ресторантите нямаше поевтиняване на цените. И сега, в началото на тази година, служебното министерство го прие това да се промени и да се върнат на 20%. А те са били на 20 преди това? ДДС-то като цяло в България си е на 20%, да. Мисля, че даже и на лекарствата беше на 9%. Може да греша. Но да. И какво стана? Аз не бях ходил на ресторант много време, като по принцип с Гави, като ходим на ресторант, даваме нещо от сорта на... Значи ние имаме по едно основно на човек, примерно една чаша вино, една вода и един десерт, което са ти 40-50 лева по принцип. Обаче в последния месец сме ходили 3-4 пъти на ресторант и по-малко от 70 лева не даваме. Което е... Това е бая. За двама човека една вечер. Да, и не знам, със сигурност има много хора, които също са го забелязали това нещо, пък в същото време, когато поевтиня ДДС, когато намаля ДДС-то, нямаш промяна на тия цени. Да. Сега, сигурен съм, че Грубаря ще излезне и ще каже, че това е необходимо, за да си запазят те цените, но тъй като имаше сега предложение от Бойко Борисов. Да върнат пак на старото. Да. Извинява се. И обаче още нищо не се е случило. Но ако им се намали, няма да върнат. Мисля, че няма върнат цените, да. Абсурд, така ще си останат. По-скоро няма. Да, аз точно деня, когато то беше на 20 кой пусна, на коя дата ги увеличиха? На 1? На 1 януари, да. Мисля, че да. На 1 януари, на 31 се чух с сестра ми, тя тогава каза, отивам в барчето да дигам цените. Директно, мисля, то е нормално при положение, че ти връщаш някакво ДДС, ти гледаш да изкараш или да се възползваш в този случай. Обаче, както ти каза, тя логиката не важи с реалността, защото ти, когато са били намалени, той е бил намалено ДДС-то с цел, защото тези обекти не работеха по време на COVID, това го споменах. Да. И логиката е, щом не работят, да плащаш по-малко на държавата, за да могат да оцелеят. Обаче, когато приключи пандемията, ДДС-то си остана, но и цените си останаха на тези преди пандемията. Даже се увеличиха, защото във Видин вече едно кафе ти стига цените на София. Не знам дали скоро си сядал. Но вода, кафе, да седнеш на кафе, горе-долу в София. Знаеш, преди като ходеше във Видин, 5 лева ядеш и пиеш кафе. И не казваме преди 15 години, а казваме преди 3 примерно. Да.
когато сме ходили, примерно отиваш, взимаш си куп сандвичи и знаеш едно кафенце и една водичка и... Нямаш 10 лева. Да, ти не можеш да изхарчиш нищо. Обаче сега не, сега като седнеш, 10 лева ти мърда за двама човека. Скандално. Това е... Да, определено се усеща това нещо. Сега, не знам, аз съгласен съм, че това е някакъв вид инфлация и е вследствие на растежа на икономиката и има много други държави, в които се случва. Просто за мен това, което се случва е... аз не го чувствам като правилно нещо, защото знам в ресторантьорския бизнес как масово има хора, които са без договор, не плащат данъци, осигуряват се на минималната работна заплата, прибират се пари кеш и това малко ми противоречи с цялата идеология да се изсветлява бизнес и да се такова, когато ти подпомагаш един от бизнесите, които най-малко имат прозрачност. Да, така да го кажем. То другото, което е винаги в такива случаи, защото държавата сега връща тези проценти, за да може държавата да прибира повече. Да стигне бюджета, да. Обаче ти нито ще навредиш на ресторантьорите, нито те ще си дигнат цените, ще си изравнат, ще си взимат също, даже и повече и всичко идва в крайния потребител. От неговия джоб излиза, от данъкоплатеца реално. Така че винаги за всичко е по този начин. Винаги от масата се печели това нещо. Същото е и с това малко отклоняване, ама с бюджет, където го предлагат, сега за увеличаване на максималния осигурителен праг. Да. Което в момента на 3750, те предлагат 4130. Това са 250 плюс 130, 380 лева. Което нетната разлика... Което 10% близо. 10%. Да. Нетната разлика е колко... И то замисли с това с 10%. И следващите години мисля, че пак има горе-долу такъв ръст. Обаче много малко работодатели дигат на година с 10% заплатата. Да. Сега нали ще излезнат хората, които мразят IT-тата и хората, с които се осигуряват на максималното и ще кажат, ама вие си имате пари, за какво ви е това, за какво ви е онова. Да, ама защо хората, които се осигуряват на максимума, трябва да плащат за тия, които не се осигуряват на минимума и изкарат повече пари? Аз съм сигурен, че сега ако отидеш на Витошка и се направи данъчна проверка на заведенията, на хората, които работят там, ще излезе, че тия масово се осигуряват на минималната. В същото време на месец прави по 3-4 бона и така. Да, разбира се. Това са... Те, доколкото знам, бъкшище, дали, защото ти кажеш служители, да речем един сервитьор, бъкшище му не мисля, че се подлежат на данък. Имаше нещо, мисля, че... Ама не знам. Не мисля, че... Не съм чул до сега нещо да... Не съм чул никъде... Няма как да го проследиш все едно. Да, то ти няма, ама ти не дължиш никакъв данък, нито печалба, нито нищо. Ти имаш бъкшиш, това е част от... Принципно би трябвало да се дължи печалба. По логика би трябвало, ама не съм чувал до сега да го... Мисля, че го има... май го има, но просто не се спазва. Някой, ако знае, може да напише долу в... Някой напътя. Някой коментар, да. Ама да, това е много порочно и това е целият проблем на държавата в момента за мен, защото плащаш си данъците, плащаш си всичко като поп. Да. Защото в началото на годината, като ти излезнат данъците на колата, на апартамент, отделно осигуровки, глупости, ти изведнъж даваш на държавата в същото време. Ако нямаш допълнително здравно осигуряване от работодателя, какво имаш от държавата? Да да си направиш 3 пломби за 20 лева, които са тия старите, черните, които... Не, имаш здравна каса, но това пак от теб, не от държавата. Тия неща са си от теб. Да, извинявай, че прекъсвам, но то държавата се едно, това е програма на държавата и точно здравната каса. Ама то пак ти взима от теб. Да, ама какво ти дава за това, което ти взима? Абсолютно нищо не ти дава. Дава ти 150. Мисля, че са 3 пломби или 2 пломби. 3 пломби. По 50 лева нещо такова имаш. Да? Един преглед и това е. Реално зъбен камък не влиза, това не влиза, но и той в ДЗИ-то не влиза. Влиза. Зъбен вече влиза. Влиза ли вече? Да, но ето ти, защото това ти е на година, зъбен камък и някоя пломба да оправиш. Нали, аз влияем, нали, към себе си сега, брекети и някакви такива неща, нормално това са, нали, но макар че пак това ти е част от
Ти ако наистина си имаш нужда от брекети, значи ти нали, не е просто за да решиш така да си оправиш усмивката, а просто за хапка нещо. Да, не някакви неща, които се наложат. Да. Сега не знам пак по каса. Не. Нищо. Не знам как стоят нещата, когато кандидатства, защото ето баща ми с стенд на него. При него е покрито нещо. Покрива от касата, всичко му е покрил. Което това е окей, защото в Америка няма такова нещо. Там трябва да си сипеш от джоба. Да. Макар, че и там са много такова. Ето вчера Жоро Игнатов един епизод попаднах. Една баба, тя силно 80 години, обаче супер свясна и с всичкия си. Отишла имала проблем нещо с кръста. Някакъв прешен трябва да й наместят. Буквално нищо не са и направили, обаче в епикризата пише, че е минала операция за трибона. А те просто са източили през каста и това е. Така, че... Ма те масово, като ходиш в някоя болница, пишат те, че лежиш 3 дни там, колкото е по каса, и могат да те пуснат да си се прибереш. Да, всички са така. Масово е много порочно. Всеки гледа да изшани колкото може и това няма да се оправи. Това е просто народ психологията. Регулатори, човек, това е. Трябва да има такива, които наблюдават. Това е. Да, знам. Просто... Това е, то трябва да има... Колко бе? Мисля, че 60 или 70% от регулаторите и тия институции са с изтекал мандат в момента от 3 години. Да. И те сега надзор искат да ги сменят, за да може като се... Още не могат. Защото това правителство няма изкара 4 години. Не вярвам и аз. Още не са тръгнали да го свалят, но... Ма те ДПС-то, истинското, почват вече да говорят как ще оттеглят подкрепа. Да. То няма 1 месец. Да, и това всичко е свързано и с другото, което е бойкота на хранителните вериги, което според мен няма как някой от вас да не е чул. То се говореше много. Всичко тръгна от Хърватия. Обаче, там е много по-различна идеологията, резултата, всичко, защото те Хърватия приеха еврото началото на 24-та, обаче при тях не знам, те крона ли имаха, каква им беше валутата, но тя не е била обвързана чрез валутен борд с еврото. Следователно не е била толкова стабилна, колкото е лева в момента, защото лева е равнопоставен на еврото и няма да е, поне така мисля и се говори, че няма да е също като в Хърватия при нас, но все едно цените в хранителните вериги са много високи и затова хората решиха на 13 февруари да не пазаруват в хранителните вериги. Аз си признавам, че се греших и пазарувах. Беше пълно, човек. Аз ходех. Беше пълно. Да, и излезна Министерство на финансите с една статистика, в смисъл прехвалена статистика, бих казал, как в сряда оборот е бил примерно нещо от сорта на 14 милиона, пък в четвъртък 9 милиона или 10 милиона. И все едно има този спад, тази разлика показват. Обаче през цялата седмица преди четвъртъка на бойкота, масово Lidl, Kaufland и другите вериги пуснаха много промоции, които са извън брошурите на хранителните продукти. И хората ходеха и пазаруваха масово. И защо не излезнат с една статистика за цялата седмица колко е било закупуването на продукти и за една нормална седмица без бойкота. Защото това са пълни глупости. Мислят си, че нещо е станало. Абсолютно нищо не е станало. Просто тия пари, които не са изхарчени в четвъртък, са изхарчени в сряда и в петък. Да, или преди това. То няма как. Аз нещо интересно, не знам дали някой е попадал на това. Не помня точно кой го каза или какво е било. Знам, че беше в интернет, попаднах и много интересно. Големите хранителни вериги, те не печелят само от продажба, те печелят и от реклами. Защото за теб ти да си дадеш продукти, ти да го продава една голяма хранителна верига, за теб е повече реклама, отколкото да имаш печалба на продукта. Защото първото, което е хранителните вериги,
ти имаш договор с тях. Ти си задължен в определен срок, определено време да правиш промоции на твоите продукти. Разбираш ли? Ти, ако искаш твоя продукт да влезе в брошурата на промоция, ти си плащаш за това нещо. Маркетинг. Аз това нещо не го знам. Да, което те по никакъв начин не губят от това нещо. Разбираш ли? Ти ако продуктът ти се развали, те сигурно имат поне чай сега се опитвам да се, защото аз съм бил така на някои такива места и знам, че имаше фирми, които идват, примерно, ако не ти се е продал нещо, те го взимат хляба. Хляба е по този начин. Взимат хляб и го бракуват. Тоест, хляба, който ти остана, ти не го изхвърляш, а той го взима и ти приспада за другите, разбираш ли? И ти имаше нещо такова. Така че големите хранителни вериги въобще не патят от тия неща. Чак до такава степен. Аз друго искам да кажа по темата. Според мен това беше отново от тези теми и новини, които са с цел да просто да има нещо да се говори по телевизията. Защото дните, когато мисля, че е било понеделник, те казаха, че в сряда и четвъртък там ще се прави. Мисля, че беше в сряда и след това в четвъртък и след това казаха и петък и събота, нали, ще продължим с протестите, с бойкота. Аз влязах в понеделник, просто като напишеш в интернет хранителни продукти, цена или нещо такова, как се увеличил. И то ти изкарва много прилично е направено, изкара ти едни квадратче, ти пише яйца, брашно, мляко, всичките от първа необходимост, нали? Защото за това се говори. Не се говори за шоколад, не се говори за бира, за продукти от първа необходимост. И ти показва от началото на годината до сега колко са се вдигнали. Имаше 2 продукта, ще излъжа, може би единия беше млякото и сиренето или нещо такова. Просто примерно от 10 продукта, 2 продукта се бяха увеличили с примерно 6-7%. Всичко останало или с пад с някаква единица, или много малко се увеличило. И за мен това беше някаква такава от тия теми, от тия новини, които просто беше пусната, за да има за какво да се говори цял месец, да има какво да се меля. Разбираш, защото то, знаеш, като се хване едно нещо и се меля. И се меля, и се меля. Това... От начало до миналия месец, когато беше началото това. На годината. От началото на годината, да, си има статистика, как се показва и то. Да. За мен нямаше логика да се коментира това, защото първо не е влязло еврото, второ, като влезе еврото няма какво да направим. Тия неща не мисля, ето в Хърватия, като са го направили, имало ли е промяна? Първоначално какво ще кажат? Ще смъкнем цените, сваляме цените? Не, това е пак, за мен това е пак на ниво регулатори, защото аз съм баща ми дълго време продаваш плодове и зеленчуци, продаваш и собствено производство и прекупувани. И те хората, които произвеждат, си го казват, аз произвеждам примерно сливи, синя слива. Аз я давам на 1 лев килограм. Я давам на теб. Ти я изкупуваш от мен, купуваш тонове от мен. Ти след това тези тонове, половина тон ще дадеш на един, половина на друг и ще дадеш на 1,50. Той след това ще даде 200 на един, 200 на друг, ще ги даде на 2 лева. И тук, докато стигнеш вече до последния магазин и до това ние да купим на дребно, това е минало 50 увеличения, разбираш ли? А ти ако имаш един регулатор, който казва, собственото производство директно отива еди къде си на борсата го изкупува и борсата да го продава на магазините, тогава имаш примерно едни 10% примерно надценка. Yeah. И вече имаш още едни 10, които са ти от борсата, магазините, като го вземат от борсата, или този, дали ще е пазара, този продавач, който е крайния. И това значи, ще имаш едни 20% увеличение. Това значи, че производителите няма да го продават на 1 лев, ще го продават на 1,50, за да може до крайния купувач да стигне на 2 лева, 2 и нещо, разбираш, и няма да има толкова надута, защото всеки си надува, разбираш, всеки взима, всеки надува. Ти когато отидеш на един пазар, да речем ти идваш със собствена стока, това е едно магазинче, примерно, и ти сядаш и слагаш домата на 2 лева.
Обаче домата, ако е на 3 лева в този пазар, ти не можеш да го сложиш на 2 лева, защото ще ти свърят от този пазар. Ти не можеш да подбиваш цените. Ако ще ти да изкараш милиони от тия 2 лева, ти не можеш да ги подбиваш, ти трябва да ги продаваш на 3 лева. Дали те ще дойдат и ще купат от теб, без значение. Те няма да дойдат да купат от теб, защото ти си примерно те първа нов на пазара, там купуват от тия, които си ги знаят. Така че според мен това е. То при нас няма кой да каже, това е наценката, която може да се сложи, не може да прескачаш това нещо. Винаги се надува, винаги се прави и затова се стигат с тези, затова е с тези надувания на цените. И ти не можеш, също това се коментираше, не можеш един малък хранителен магазин да се сравняваш с големите. Ти нямаш 500 млека днеска да продадеш. Да. Ти не можеш да вземеш 1000 млека днес и те да ти ги дадат на по-малка цена. Мисля, на теб ще ги дадат. Все едно аз да отида да си купиш, защото ти купуваш 3 каси млека днес. Разбираш ли? Така че фалшивото надуване... То със сигурност има и транспортни разходи, оперативни разходи и така нататък. Факт, че си слагат и надценка хората. Ама със сигурност трябва да има някакъв контрол, да се следи това нещо. По-скоро за конкуренцията. Това да се гледа. Да, той имаше... Има се такава комисия? Да, комисия. Защитна конкуренция. КЗК. Те точно за това мисля, че в момента се разправят кой да е там за смяна на председател на КЗК. Така трябва да има някакъв контрол, по-малко спекула, но в същото време няма как да се сложи максимален, по-скоро някакъв ограничен контрол, защото пък примерно имаш много стоки, които са внос. И то цената там е една. Да. И то те не могат да контролират. Защото да речем, ако примерно имаш хляб, който е изцяло българско производство от житото и така нататък, и неговата цена е да речем 3 лева, обаче имаш хляб, който е с жито от Украйна, примерно. Там имаш разход транспортен, мита, ДДС-та, такива работи, което искаш, не искаш хляба, дори да си на някаква минимална печалба ще ти е 3,50. Да, просто тук, ето това е още един проблем, защото нашите зърнени култури се изнасят. Разбираш? Нашите голям процент. Много по-ефтно ги продават на другите. Да, по-скъпо ги продават на другите, защото при нас няма кой да ги изкупи на тази цена, примерно. Те имаха протест там преди няколко месеца и също тия там фермерите и се оказва, че българските продукти на фермерите, то просто оперативните им разходи са много, въпреки всичките там на Европейския съюз субсидии. Да. Да си купиш от чужбина, ти излиза по-евтино, отколкото от България да си купиш. Тоест, И затова все едно те искаха държавата по някакъв начин да го подпомогне това нещо, обаче трудно е. Не знам аз как може да стане, че да се направи. Да, ние не сме, нито сме политици, нито сме някакви... Но може да стане. Да, не сме някакви, които... Едва ли бих станал, не знам, не съм се замислил толкова. Особено като ги гледам, ако трябва да стана като тях, то е лесно да ти кажа честно да станеш като тях, защото те отиват само се хранят там и следват и се някакви... Буквално се едно в училище човек. Седиш се храниш и сподиграваш и така нататък. Така че това е лесно, може би. Но да, това е. Ние затова сме ги избрали те да го да задвижат нещата и да правят някакви работи, ама тяхна има целта това. Да. Целта им е да си изкарат парите те, като стигаме сега до най-така скандалната тема, именно протеста за еврото, който беше на 22 февруари, организиран от Възраждане, вследствие на тяхната подписка, където там бяха събрали 600 000 подписа за запазване на българския лев. Това е този още миналата година, не? Където се въртеше или сега нов се пуснали за подписката? Не, още от миналата година. Да, окей. Съответно, Конституционният съд не им позволи да направят референдум, защото това е нещо, което е заложено в Конституцията, че ще се приеме еврото. Да. И аз бях забравил и случайно се разхождам, изведнъж гледам, имаше много хора.
наистина много хора. Има такива някои колеги в YouTube казват, че са били малко хора. Не, имаше си много хора. Много хора, много руски знамена. Мен, което ми направи впечатление, между другото, че от тези много хора масово бяха хора 40+. Много малко млади хора имаше, които нали, подкрепяха това нещо. Имаше много организирани хора, както се разбра в последствие, но нещото, което може би най-грозната сцена беше пред Европейската комисия, където пак хвърляха яйца с червена боя, хвърляха молотовки. Не знам, тия хора си мислят, че са в ЦС ли, какво. В смисъл, какво ще направиш, като запалиш? Това е простотия. И... някой каза, че Възраждане са искали офиса да си запалят. Аз на техния офис там ли е? Сградата, имаше някакъв такъв коментар. Възраждане са част от една коалиция. Там такива националистически партии и офисът на тази коалиция е в сградата. Много зле, човек. Скандал. И най-лицемерното е, защото масово тия хора излезна това, което ти ми прати на BirdBG, което адмирации наистина много детайлно. За това, дето дължи на НАП половин милион. 400 хиляди, айде да сме точни. 400 хиляди лева задължения, сметки в евро, но иначе ние сме за запазването на българския лев. Това е тъпто, че им вярват хората. Да, точно тук ще те прекъсна и ще кажа. За мен това е някаква спекулация и някаква сцена, която е от всичките в парламента, просто Възраждане трябва да направят тази сцена, защото много от тях имат милиони в левове, които трябва да изперат, а влезе ли еврото, ти ако не си успял да ги изпереш, аз ще го обясня така, нали, това, което аз представям и смятам, че е така. Представете си, имате под матрака, да кажем ни 400 хиляди лева. Имате под матрака. Това значи, че вие тези 400 хиляди лева, вие трябва да ги обърнете в евро, за да може в рамките от 2026, когато навлезе, примерно да речем, до 2026 края, да речем колко срок, но предполагам, че 6 месеца ще дадат срок това нещо да се завърти, да се изчисти лева и така нататък. За този период вие трябва тези 400 хиляди по някакъв начин да ги завъртите в евро. Вие не може да отидете да ги завъртите в банката, защото откъде ги имаш тия 400 хиляди, като заплати тия 5 хиляди примерно на месец. Не можеш да идеш да си купиш злато, защото вече се започват още по-малко. Мисля, че на 5 хиляди лева вече се изисква... Като цяло вече искат на инвестиционното злато. Да, искат да ги докажеш тези пари откъде са. Не можеш да отидеш. Идеята ми е, че тези 400 хиляди трябва в рамките на 6 месеца или там колкото дадат срок, трябва да ги направиш в евро, иначе след това лева така изчезва и ти лев никъде не можеш да ползваш и си остават под матрака тези пари. Така че според мен има много такива хора, които още им трябва време да си изперат парите, които са. И аз казвам 400 хиляди са някакви мега малки, те силно милиони, защото за да изпереш милиони ти трябва време и за да можеш ти да си ги ползваш след това. И затова според мен това цялото забавене, за да колкото се може по-бавно да влезе еврото. То не са и само те са като цяло много такива. Да, не само в парламента. Това са и много, защото тези в парламента ги знаем, а тези, които са както като Петю Еврото и тези всичките, които... имена, които излизат, защото има още много в сивия сектор, които са свързани с политици, които си имат някаква фирмичка и нещо минава през нея и политика вързани, те му дават пари и нали, това нещо се случва. Те са много хора, не са само в парламента. Нали. Аз бях чул, че... Но са тясно свързани, да. За строенето на жилищните сгради толкова много се строи, защото именно да се инвестират тия черните пари в сградите, за да се ощетоводят по някакъв начин. Но да, това е осезаем проблем цялото нещо. Аз не мога да кажа как ще е по-добре, нито съм финансист, нито съм експерт. За еврото, да, то е... Но наистина много се интересувам, много слушам, четох закона, който е за приемане на еврото, всичко си е описано. Просто за мен
нали, това си е тенденция, която се наблюдава в последните години в Европа, по-националистически партии с по-такива идеи, които по-възрастното поколение доста им напомня на комунизма и съответно за тях, за хората, които не са се оправили по време на демокрацията, е по-добре да се върнат в комунизма, защото всичко тогава им е било сигурно. Обаче тогава нямаше място за растеж и това са хора, които не искат да растат просто нагоре или не са имали възможността. Сега всичко се случва, но просто по-лесно манипулируемите хора са точно тези, които подкрепят това нещо. Защо? Да не навлиза. Ами да, за мен сега не искам да убия никой, ако някой се обиди някакъв проблем, ама защо? В смисъл, те нямат адекватен довод. Масово излизат някакви възрастни хора, които говорят, че ще ни чипирали, чипове на ръката. Да, чипове на краката, чипове на ушите. Това са хора, които психически не са окей състоянието им. Просто по начин, по който говорят. Обаче в България абсолютно никой не казва, мани готова шашавия, което това са хора, които гласуват. Принципно хора с доказани психически болести нямат право да гласуват. Сега са доказани. Да. Същото като това, което стана в последно време, колко хора с психически заболявания имаше, където стават някакви случки масово. Има хора, които треперят в боковете, нещо става. То няма един вход без някой с психично отклонение, който да тормози целият вход. Да, в нашия няма. Да, в нашия няма. Иначе, аз това, което съм се изградил е следното, че от към бизнес е много по-добре, защото нямаш превалтиране. В нашата сфера първо, това нещо наскоро научих, когато мине една транзакция в евро, тя се завърта в долар, защото картовите схеми са вързани с долар и след това те ни обръщат в лева. Нещо от сорта. Ама само при вас ли? Според мен е навсякъде, защото фирмата е българска и ти ги взимаш в лев, примерно. Идеята ми е, че минават 4-5 транзакции. Да, много транзакции минават, което това като се замислиш, това е една от причините да постоянно валутите да се надминават, да се качи днес, да се свали. В смисъл, постоянната обмяна, това са милиони, милиарди транзакции на ден. И нали, от тази гледна точка ще е плюс. Ти лева заминава, имаш евро, USD. Това е. Като цялостно като бизнес е окей. Това по същия начин, когато Европейския съюз замисли се ни даде 10 милиона евро, те за да станат в лева да ми ги дадат на мен като субсидия, те трябва да се превалутират. Да, всичко това нали, ще спести някой и то, като го сметнеш в големи количества. Примерно, ето това аз го използвам като референция, както е горивото. Реално ти като се замислиш, 2,95 за гориво и 2,97 за гориво са 2 стотинки. Обаче всеки, който кара кола и знае, когато сипва много литри, тогава ти се натрупва. Така че и тук, примерно, 1-2 стотинки, то може и да не е 1 стотинка, да е под 1 стотинка, обаче това при много голяма сума, при много голяма цифра, тогава е осезаемо. И има загуби, и за някои има печалби. Цялостната инвестиция на бизнес в България, това също ще вдигне. Нали, положително. По-лесно е за банките да ни одобряват. Да. Чух, че лихвите ще паднат. Сега не знам това колко е сигурно, но ето ти го едното за другото. Лихвите ще паднат, но имотите ще поскъпнат. Аз имам какво да кажа за лихвите. Да, другото, което аз си мисля, сега това вече не знам дали ще стане така. Това си е някаква спекула, която бих казал. Примерно това в Хърватия ли говоря? Да, за Хърватия. Това, което виждам аз, ще бъде следно. Ти, ако взимаш 2000 лева заплата, когато влезе евро, ти ще взимаш 1000 евро заплата. Ако хляба ти е 2 лева, хляба ще стане 1 евро. Обаче, за колко време ще се задържи това нещо? Ти за една година е много по-вероятно да продължиш да взимаш 1000 евро заплата, но хляба е много по-вероятно да мине това 1 евро като цена. За мен много по-бързо ще се увеличат цените
и ще удари инфлацията, отколкото да ти увеличат и заплатата. Защото на теб ще ти е добре. На 1000 лева заплата 1 евро хляб ще ти е добре. Обаче на 1000 лева заплата и 1,5 евро хляб няма да ти е добре. Нали, тогава е много по-голяма разликата. Така че, нали, това е моята спекула относно, нали, заплатите. Все пак аз съм човек на заплата, нали, от тази гледна точка го гледам. Така че трябва да ставам бизнесмен. Ами, Patreon, батко. Точно, чакай, само намерих. За лихвите исках да кажа. Така, значи в момента формиране на лихвата. Така, в момента всички банки в България, без няколко, се формира по курс на БНБ. Нали, по лихвата зададена от БНБ. Обаче има една банка, да, ще кажа, що да я кажа, ProCredit Bank. Те доста са активни, даже в LinkedIn доста така търсят хора. Ако си търсите, що па не. ProCredit са на Euribor, което Euribor фактически ти е това. На Европейската лихвения процент на Европейската централна банка. И все едно, когато стане всичко това, когато влезне еврото, всички ще станат по Euribor. Да. И тогава вече ще е по. И той Euribor има на 3 месеца, на 6 месеца, нещо е такова, спомням, че ми бяха разказали. Но той е доста по-подвижен, отколкото в България. Но да, ще видим. Интересно ще е. Неизбежно е. Да. Това е сигурно. Те, щом са решили да го правят, ако ще да запалим България, няма да го... Лошото е, че ако нямаме стабилна икономика и стабилно правителство, което според мен ние нямаме стабилна икономика, защото не може. Ето на Землевеж, ние няколко път сме говорили за неговия акаунт с статистиките, които са супер интересни. Излезна статистиката за средната работна заплата в София 2019-2024. 2019 1700 лева бруто, 2024 почти 3400. Бруто. Средна заплата. Това си 100% увеличение за 5 години. Това е... Това за столицата, нали? Да, за София. Има сега последно време пускам много статистики за разликите в заплатите в частния сектор. Да, проверете му, аз ще оставя линк долу с акаунта. Много интересен акаунт, много интересни статистики, много просто икономически погледнато така движещото се. Ние ако продължим с това темпо, хиперинфлацията ни е сигурно до някаква друга година и пак ще трябва да... Да, но това еврото ще свали малко, като стане така. Надявам се, да, защото не може... Заплатите растат много, инфлацията расте много, имотите растат много, всичко расте много. Да. Това трябва да има някакво забавяне. Факт, че просто с COVID и с други различни фактори, които се отразяват на икономиката, това е много трудно да се предвиди, защото кой ще предвиди, че един тристаен ще струва над 200 000 евро преди 5 години. Да. Един тристаен преди 5 години за 100 000 евро беше скандална цифра. Сега, ако си намериш за 200 000 евро в хубав квартал си, халал. Но да, като цяло доста динамичен месец беше. Не малко неща се случиха. Очаквам сега през март също да се случат така доста работи. Интересно ми е да видя как ще се случат нещата с бюджета, циркаджийските истории, които мен малко ме направят вече на възраждане, защото за мен е много грозно в парламента. Не знам защо, но то дори не е само в парламента. Ние това ще говорим в следващия епизод за случките в Белия дом. Това са места, които са лицето на една институция. Да. И там да се позволява някакъв такъв език. Вярно, че живеем в свят, в който, нали, обществото е много такова будно, ама малко трябва да има един етикет на отношения, на държание в тия институции. Защото когато ти си някой лицето на държавата, дали народен представител, дали президент, и се държиш като простак, защото това е просташко поведение. Викане,
наричане, обиждане на хора. Мъже обиждат жени, обиждат, че са преподаватели, каква има акредитацията. Това просто говори за ниска култура, ниска емоционална зрялост. Това са хора, които за мен не трябва да са там. Да, но това е, че те повечето много добре знаят какво правят. Не е, че се отпускат. Да, има такива, които бъдат провокирани, но тези то те нарочно провокират. Много добре знаят какво правят, да. И затова такива като ППДБ са изяждани. Да. Защото те се опитват, наистина тръгват с добро, опитват се обаче, мисля, те по този начин са се вкоренили по такъв начин и са си направили системата, че мисля, много трудно ти ще издържиш. Затова според мен не трябва да са толкова много там. Да ги намалят на 120? Трябва наистина да ги намалят. Те имаш такова предложение, мисля, че. Не трябва да са толкова много. Там просто е мазал човек. Наистина някой, ако седне е така, отдели някакво време да слуша и да гледа, той е мазал в този парламент. Сега, нали, бяха изборите в Германия преди няколко дена, седмица. Mm-hmm. И избирателната активност е била 82%. При нас колко беше? В последните години максимум да е удряло 42%. За какво говорим? Това е... Да, то от нас тръгва. Да, просто наистина, понеже Габи е учила там и викат там всеки си абсолютно са отговорни към това нещо. Да. Не е така да ходя, да си ям кебабчета, да не гласувам, мързи ме да ида да гласувам. Да те мързи да живееш, пата. Да, не знам, затова може би трябва и тук малко да се въведе, не знам по другите държави как е, но не можеш да даваш право на 18 годишен да гласува. Не, то трябва, просто трябва да са информирани. Не мисля, че... Не мога да отнемеш правото на някой да гласува. Не казвам да отнемеш, но може би трябва да има нещо като, не знам, по някакъв начин. Също, според мен, може да отнемеш правото на някой, който няма образование. Да. Някой, който не е изкарал 5-ти клас, според мен няма право да гласува. Ако искаш да гласуваш, поне си вземи средното, примерно. Да, основно. Нещо такова. Основно да имаш. Той основното не е признак. Колко са взели основно и 10-ти клас са приключили си фанали на някъде. И за 50 лева ще гласуват. Айде, вече не са 50, че сме 25. Инфлация. Да, че има инфлация, ама просто няма. Не знам. Колко повече гледаш политика и слушаш, толкова повече не знаеш какво се случва и толкова повече не можеш да им вържеш краищата, кой с кого и кой се с нея и какво се случва. И то ти събравяш след време, че тия са били с тия. То това е като с теленовела, човек. Малкото да ръсти красота, където всеки е бил с всеки гадже, пък всеки се мрази с всеки. Направо. То няма как. И съм поне аз като гледам, знам, че във всяко едно нещо има истина. И за ПБ, за ППДБ, и за Възраждане, и за... В смисъл, то е такава шизофрения. Защото аз вярвам, че Възраждане, вярвам, че те вярват в тяхното си нещо. Mm-hmm. Обаче в същото време вярвам, че Възраждане нарочно правят някакви неща, за да защитат някой си. Разбираш ли? Има едни такива... Знам, че мразят Бойко и знам, че в същото време помагат на Бойко. Разбираш, просто е такава шизофрения, че не знам, наистина не знам. Революция, човек, това е. Няма какво друго. Революция, разбираш ли? Това излизаме, избиваме се, запомнят ни като... Просто на наш какъв проблем, че за да стане революцията, трябва интелектуалните хора да се надигнат и да наистина да поемат нещата. Обаче интелектуалните хора не им се занимава с това. Да, но то е една революция, сега ако кажеш интелектуалните хора да отидат да гласуват. Да, ама то интелектуалните гласуват. Защото тия, където ходят по протести с автобусчетата и такова, ако са тия възрастните хора, те си гласуват. Ама аз много се чуех за наистина, защото мен много ме дразни това нещо за вдигането на максималния осигурителен доход. Що никой не говори за протест за това нещо? Това ти казвам. Говорят за лева, ама силно ще влезе. Какво ще стане? Ако се стане такъв протест, ще излезнат пък другите хора и ще кажат, вие имате пари, път тук за ни 50 лева мрънкате. Но то не е за 50 лева, то е принципен въпрос.
Това е проблема на обществото, защото не е важно той да е добре. Да. Важното е и другия да е зле. Да. Така е. Това е, че защото хората, които не им се, интелектуалните хора за мен, те не им се занимават просто защото виждат, че няма смисъл да... Аз също не виждам смисъл в диалог с тия хора. Това са хора, които гледат едно нещо в YouTube и това е истината. Да. Просто, да. Следващия епизод ще минем над също останалите теми, които са се случили през последния месец, само че в по-световен мащабен план. И коментирайте какво е вашето мнение за тези теми, които сега минахме през тях. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте се, Facebook, Instagram, TikTok, навсякъде сме. YouTube, къде още ни има. По света и у нас, Spotify. Така че, да, и много скоро вече се завръщаме към нашите корени, а именно да каним гости. Да. Малко бяхме по-към политиката, ще продължим с тия неща, ама просто вече имаме нужда да покажем нови лица с нови истории, с много интересни възгледи, ценности и много различни теми, така че скоро очаквайте, ние ще ви информираме, така че до след 2 седмици. Бай-бай!